Така, здравейте колеги! Във връзка с изчертаването на ролковия блок, независимо дали ролковия блок е от този тип с дългата кука или пък както тук с късата, в общия случай при изчертаването процедираме последния начин. Винаги започваме от куката, тъй като това е елемента практически, който носи най-голяма информация, тъй като ако се спомним, че в тази таблица, в зависимост от размера на т.е. номера на куката, която сме си избрали по време на пресмятанията, тук са дадени абсолютно всички размери съгласно фигурата тук. Така че нищо не пречи да започнем именно от тази проекция на куката, както виждаме тук, тъй като всички от тези размери реално са дадени в таблицата. Възниква въпросът тук откъде по-скоро да се започне. Ами винаги си нанасяме първо осевите линии, ето тук и съответно тук. По този начин, ние тук де-факто имаме, ако вземем предвид тук този размер D, т.е. този диаметър, който се образува тук, ние го знаем, той ще бъде, ще може да го проектираме, където се получават пресичане на двете оси, и след това, съобразявайки тук дължината L, ще видим горе-долу какво място ще заеме самата кука върху листа. Тук обикновено формат A3 може да се каже, че е достатъчен, за да покаже цялостното изображение, тъй като ние все пак, ако размерите излизат извън границите на листа, на формата, то, както би трябвало да се сетите от инженерната графика в първи курс, може да си намалим изображението или пък да го увеличим, когато е необходимо. Така че, примерно тук, ако смятаме, че не можем в мащаб 1:1 да го представим, то тогава можем да го намалим два пъти. 1:2 и в крайна случай, макар че вероятно няма чак толкова големи размери тук на ролковите блокове, но ако се наложи, може да намалим 1:5, т.е. 5-кратно. Т.е. 1:3 и 1:4 няма като такива стандартни мащаби, така че обикновено не се използват в инженерната графика. Така че тук, след като имаме всички размери, можем постепенно да започнем да си нанасяме според варианта. И тъй като тук ето това цялото изображение де-факто ще се вижда изцяло на чертежа. Куката тук е завъртяна, за да могат да се видят характерните размери и съответно криволинейни повърхнини, така че затова започваме от куката. След това, реално погледнато, ето тук, където е диаметъра D1, тук ще се постави траверсата. Т.е. траверсата е един вид. Тук в момента говорим за варианта с дългите куки, но ето тук в рамките на този участък, където е диаметъра D1 и съответно тук, където се получава като
разстояние, нали, като дължина, разлика между L малко и L1. Съответно там трябва да се помести траверсата. Като обикновено ние слагаме ето тази проекция. Де-факто цилиндричната част на куката, тази трябва да мине през тази част от тук. Така че тук траверсата ще се изчертае по начин, по който все едно след като сме сложили куката, тук отсам, нали, тази част излиза от едната страна на куката, а тази тук от другата страна. По този начин централната част се явява заета от самата цилиндрична част на куката. И тъй като куката се вижда, то всичко останало, което реално се закрива, все едно минава на заден план. Така че нали, траверсата се представя по този начин. Сега, тук друго, което ще се види на тази фигура, тук където е D1, ще си сложим, всъщност ще представим аксиалния лагер, който сме си избрали. Неговите размери са ясни, тъй като от съответния каталог или там вебсайт или пък от някакъв справочник сме избрали лагера. Неговите размери са ясни. Той се разполага хоризонтално, т.е. един вид ляга върху тази част от куката. Така че в последствие нали, той всъщност се явява видим. Т.е. тук от двете страни се вижда половината лагер, от сам другата половина. И неговите повърхнини всъщност са ясни. Там, ако се сещате, нали, как изглежда лагера с съчмите и така нататък, всичко това нали, се вижда. Единствено се заема нали, вътрешното пространство, където е вътрешният диаметър на лагера, нали, той ще се нали, реално там няма да се вижда нищо, тъй като куката все още нали, тя си остава винаги на преден план. Така че до тук мисля, че става ясно как се процедира за тези елементи. Сега, връщайки се пак на траверсата, какво имаме? Тук на тези шийки, които ги пресметнахме, че са с диаметър D с индекс R, тук ще се поставят вече радиалните лагери. Радиалните лагери, ето тук ще се върнем пак на радиалните лагери, ето при дългите куки имаме нали, като минимум, понеже към една ролка имаме предвидени два лагера, съответно ето и те се представят се хоризонтално, т.е. вертикално. Имаме два лагера, които са един до друг и всъщност между тях имаме някакви шайби, които разделят всъщност двата лагера, или това са като гумени уплътнения, които разделят двата лагера, да се избегне контакта между тях. Така че независимо от това колко ролки имаме тук, дали ще бъдат общо 2 или тук 4, дали, подходът е абсолютно един и същ. Реално размерите тук, които сме избрали за като вътрешни диаметри на лагерите, те си остават, просто тази част от траверсата тук нали, се увеличава като дължина, за да може да поеме съответно две ролки с 4 лагера, нали, ако се наложи. Сега тук при тези варианти
траверсата се явява тук долу. Тук горе, където са тези ролките всъщност, дали малко по-различно изглежда, отколкото тук при дългите ролкови блокове, но всъщност като размери, това, което имаме, то се запазва. Тоест подхода, който имаме тук за представяне на траверсата, тук също се запазва, с тази разлика, че до някъде имаме тук опростяване на самата траверса, тъй като не е необходимо да се тук де-факто ги няма шийките, където ще се разположат радиалните лагери. Радиалните лагери се остават тук горе и виждате, че тук като удобство, поне за вариантите, които имаме, че де-факто оста, върху която се разполагат ролките, всъщност няма никакви осложнения по отношение на формата. Т.е. само съобразяваме диаметъра на оста да съвпадне с вътрешния диаметър на лагерите. Така че оттам тук поне имаме два отделни елемента всъщност, но пък се оказва, че те са, самата траверса е опростена като вид и съответно пък тук тази ос също е опростена, така че не би трябвало да има някакви затруднения. Така, след като сме поставили лагерите, около тях, радиалните лагери, около тях вече изчертаваме, показваме ролките. Ролките, характерно за тях сега, че всъщност вътрешният диаметър на ролката в общия случай трябва да покрие външния диаметър на лагерите. И тук обикновено, ако погледнете ето тук, ето тези участъци, реално виждате, че вътрешният диаметър на ролката, т.е. там където е главината, това е главината на ролката, е малко по-голям, като тук отстрани се поставят едни пак имаме нещо като шайби и тук са капачките, чрез които всъщност осигуряваме тяхното положение. Сега по отношение на ролките, ние с какво разполагаме? По-рано сте изчислили диаметрите, т.е. този външния диаметър и диаметъра по дъното на канала го имаме, знаем го, изчислени са вече, така че тях ги използваме. Главината, както казахме, нейният вътрешен диаметър зависи от, подбира спрямо външния диаметър на лагерите, които сме избрали. Сега, ето тази част тук, канала, където ще попадне въжето, се определя ето по тази таблица. Тук таблица 4.5, като тук са дадени характерните размери. Тук какво е характерно? Диаметъра на въжето D, вече сме го избрали, знаем го. Тук е необходимо така да се оформи канала, че въжето плътно да приляга по тази долната част. Не трябва да се допуска тук отдолу да има хлабина, тъй като под действие на товара е възможно да се получи заклинване на въжето и оттам да се предотврати, да се прекрати работата на подемния механизъм. Размерите тук на тези характерните размери, които са дадени H, L и радиуса на закръгление, те са дадени тук.
в зависимост от диаметъра на въжето. Имаме две колони, така че всеки може да си направи съответната преценка. Сега, реално диаметрите те варираха, така че според заданието. Но оформянето на канала се дава от тук, като самото оформление се запазва както тук отгоре, така и тук долу, само че в огледален образ. Оттам нататък, като знаем какви са външния диаметър, диаметъра на дъното на ролката, където се опира въжето, където се обхваща от въжето всъщност. Оттам нататък, ето този участък, той се получава в последствие. Тук реално е представено все едно като диск с отвори, свързващата част. Образно казано, ролката е разделяме на три сектора. Имаме главина, венец, горната част и свързващ елемент. Свързващия елемент по принцип може да бъде представен по различни начини. Тук е представен като диск с отвори. Сега, какъв е размера на отворите? В случая те нямат пряко отношение върху работата на подимния механизъм, така че тук това, което се получи, всъщност може да се види, има такива справочници, където се представят и самите ролки как изглеждат, но в общия случай тук няма особено значение как точно ще изглежда. Разбира се, трябва да се вземе под внимание тези плавните преходи, закръгленията. Виждате, навсякъде има закръгления, с оглед на това, че обикновено острите ръбове не се допускат, като от гледна точка както за критерии за качество, така и особено когато имаме ако имаме интензивно натоварване, тъй като острите ръбове действат като концентратори на напрежение. Така че по този начин имаме и вече и ролките. Сега, по отношение на корпуса, който затваря всъщност ролковия блок, покриваме ролките, те се покриват от гледна точка, поради това, че все пак работят на открито. Тук като цяло може да се ръководим по тези размери, които са дадени. Тук са за блоковете с дълга кука, тук сам съответно са за тези с къса кука. Така че това са габаритни размери, може да си ги ползвате, ако по изчисления се получава така, че покриват съответните ролки, но могат да бъдат и свободно избрани в зависимост от това какво сте получили при структурирането на останалите елементи. Примерно сега, ако тук този размер B, да речем по задание ви е 320 мм, т.е. по таблицата за някакъв стандартен блок, но при вас се окаже, че примерно трябва да е 340, ами добре, ще си го направите 340. Това е от гледна точка. Идеята е тук просто да може да се покрие самия ролков блок. Сега, тук е даден, по принцип изобразяваме така, с цел да имаме максимална информация. Едната част е показваме в разрез, както се вижда, а другата, това е все едно как изглежда външния капак. Единственото, което тук като критерий може да се използва, е, че ето тук, където е въжето, всъщност ето това разстояние тук, където е капака, вътрешния край на капака трябва да бъде подбран така, че да се възпрепятства евентуално излизане на въжето извън ролката.
тези неща те обикновено се проектират, но идеята е именно това разстояние да бъде така подбрано, че да няма възможност въжето да излезе по някаква причина извън самата ролка. Тук съответно тази гайка, така наречената гайка, може да вземете под внимание тъй като мисля, че трябва да сте минали през машинните елементи, където изчислявате винтов крик, именно там гайката се явява подобна. Като размерите може да бъдат, има и няколко изчисления, които евентуално се правят, но може да се водите оттам при избора на гайка. Целта на гайката тук е просто ние да я завием върху тази част от куката тук, където е резбата, за да може да осигурим куката срещу излизане от траверсата. По този начин я закрепваме. По отношение на самата част, ето тук от куката, където имаме това L1, виждаме, че е от външния ръб до ето тази шийка, а тук, където е резбата, всъщност от тук до тук, това е размера LR, който ние го пресметнахме вече от двете проверки тук. Така че от тези две проверки по-голямата стойност се избира като окончателна и респективно, понеже резбата има съответната стъпка, която се дава, в зависимост от това какъв тип е. Ето тук това S би трябвало да ви е стъпката на резбата, да. Ето това е S. Така че според стъпката и диаметъра се определя колко навивки реално ще трябва да бъдат предвидени и тези навивки да можем върху тях да завием самата гайка в тази горната част. Така че това са като някои по-общи такива насоки по отношение на изчертаването на ролковия блок. Казахме, че оценката от курсовата задача, курсовата работа всъщност включва и двете части и графичната част към пресмятанията. Сега казахме, че който не иска да чертае или няма възможност да чертае ролковия блок, то тогава оценката от курсовата работа ще бъде максимум 4, в зависимост от това как сте разработили двете части. Изчисленията плюс проектирането на транспортно-манипулационния процес. Ако вече искате 5 или 6 като оценка, то тогава трябва да се изчертае и ролковия блок съгласно изискванията на инженерната графика, както сте научили вече в първи курс. Така че това е. Предполагам, че би трябвало сега да е малко по-ясно как се процедира. Приятна работа!